В демократичните общества ролята на опозицията винаги е била много важна. Тук в студиото е Колян Паргов, председател на БСП София и общински съветник. Добро утро, добре дошъл. Добро утро на вас и на вашите зрители. На Игнажден. На Игнажден, да. Където се полазихме взаимно. Ами хубаво, дано сме се полазили така. Хубаво. Да е за добро. Да е за добро, точно така. Господин Паргов, сега през тази година ви от БСП показахте, че определено можете да се мобилизирате, това го показва и бройката в парламента, ваши депутати. Освен това, обаче, пък показахте, че можете и доста сериозно да се саботирате, не знам дали сте вие на това мнение, а пък Нинова от друга страна размести много пластове вътре. Вижте, ако трябва да говорим за тази година, можем да я разделим на два периода. Преди и след парламентарните избори, годината започна бурно и динамично, завършва и така. И днес ще бъде така в Народното събрание. Предстои да видим, свързани с въпроса с лекарства за хората с злокачествени заболявания, които миналата седмица парламента някакси с лека ръка отхвърли на фона на бюджета и на разходите, които направиха при приемането му като цяло. Склониха управляващите? Хубаво е, когато имаш крачка назад и когато усмислиш, че си направил грешка, да не дадеш надежда на такива хора. Но годината започна изстъпването в длъжност на издигнатите и подкрепените от БСП президент и вице-президент Румен Радев и Иляна Йотова. Годината започна с подготовката на предсрочни избори, с излагането по един или друг начин на платформни визии за развитие на държавата. Малко не ни достигна след президентските избори да спечелим и парламентарните. Като опозиция, БСП показа, че може да бъде алтернатива и може да бъде опозиция с главно О и алтернатива с главно А. Функцията на опозицията е не само да чертае алтернативи, но и да дисциплинира управляващите, така че да се грижат за решаване на проблемите на хората, които поставят без значение пред една или друга политическа сила. Считам, че тази година е крачка напред в това отношение, към утвърждаване на демократичния парламентарен модел, макар и да не липсваха някои порядки в пленарна зала, заради които си отиде един председател на Народно събрание, което се случва за втори път в демократичната ни история. След Огнян Герджиков, господин Главчев с непремерените приказки, предвид големия залог на идването на Таяни и европредседателството, което предстои, си отиде заради точно такива приказки, и от така най-високата политическа позиция в държавата. А това не го приемате като ваша победа? Това го приемаме като наша победа в оглед утвърждаване на демокрацията и на парламентаризма. 28 години по-късно след 1990. Мога да кажа, че не липсваха и вътрешно-политически, имам предвид вътрешно-партийни емоции. Това, което мога да пожелая за следващата година, и аз на себе си, на всички колеги в партията, е да спазваме тази тънка червена линия и да не прекрачваме границата, защото виждаме, че въпреки всичко и въпреки атаките и към лидера, и към БСП като цяло, обвиненията, опита да се прехвърли вина за минали събития през последните 28 години, БСП е устойчива. БСП запазва рейтинг, БСП запазва доверие. Основният въпрос, който търсим в последните няколко месеца, е защо, въпреки тези скандали, с които е осеяно това правителство, с тези несполуки в управленски решения, въпреки големия залог за европредседателството и очакването и големите възможности, които има България с това европредседателство, ГЕРБ не помръдва като че ли, БСП не покачва повече от това, което показва над политическия терен. Очевидно, че трябва да се задълбочим в алтернативата, като конкретика, като секторни политики, на което ще заложим и през следващата година. Не за да покажем кой е лош и кой е добър, а заради по-голямата ефективност в работата на
така и на БСП, и въобще в политическия ни живот. Една от вътрешните ви разделителни линии се оказа именно процеса за приватизация, за който вие вероятно намекнахте преди малко, и връзките в тази посока с Корнелия Нинова, които бяха направени. Вие лично, в лично качество ви питам тук в конкретния случай, има ли нещо, с което не можете да се примирите или пък няма да можете? Вижте, на всички известно, така, на всички известно житейския път на госпожа Нинова. През 90-те години, през нейното прибиване и като заместник министър, и като така член на изпълнителното бюро по-късно на партията, за никого не е тайна това. И това са си известни факти. Тя не го е крила. Отдавна минали събития и процеси, в които ако имаше нещо, то можеше в определения момент от време, когато са се случвали, някой да каже, да потърси отговорност, да прави проверки и ако има съответните така нарушения, да се потърси тази отговорност. Очевидно, че в момента има несполуки в управлението, които много лесно се оправдават с минали събития, към които се прехвърля вината, защото няма как да имаш обратна сила на нещо, което се е случило. Аз не веднъж и за приватизацията съм го казал това. Хубаво и да се приеме този текст в парламента, в който се отваря Конституцията и ще можем да търсим отговорност. Ще върнем активите ли? Ще можем да потърсим отговорност за нещо, което вече не съществува, ли, което е нарязано на скрап, ли, което е продадено, което е сменило собственика си ли? Въобще осмисляне на миналото е така един специфичен процес. Важно е да се учим от грешките си. Но ако цитирам така един възрожденец, Ивана Рабаджията, който след обесването на Левски го питали, сега какво да правим, бе, Иване? На къде? Каква е надеждата? Той отговаря, забравяйте миналото и гледайте напред. Но разбира се, както в английската политика ни учи, там има точно такъв, бих казал, процес учене от грешките. Нещо, което ми се струва, че и в България е хубаво да го направим, без да преминаваме една граница на политически и лични вендети, които понякога се развиват. Но всичко това повлия отвътре на БСП. И вие като че ли сте разделени? Не, не бих казал разделени, защото БСП е специфична партия, която отвън изглежда много странно това, което се случва. Но за БСП вътрешно партийния диалог, дискусия, която следствие на това, че живеем в информационно общество, с социални мрежи, с това, че всеки свикна на глас да изрича това, което мисли, дори понякога непремерено, стана достояние на всички този вътрешно партиен диалог. За нас нещо нормално, за външните наблюдатели нещо странно. Но той го имал, повярвайте ми, през всичките тези 126 години, през които лявото движение е минало през различни превратности, за да стигне до днешното БСП. Заедно с всичките си коалиционни партньори, които идват в това, и други леви партии, които са част от това ляво движение. Не случайно през уикенда проведохме една дискусия за лявото вчера, днес и утре. И мисля, че това, което заключихме е, че наистина трябва да гледаме напред, учайки се от грешките от миналото, отчитайки ги, не оправдавайки си за едно или друго действие, без значение в кой период, но и не поемайки отговорност повече, отколкото трябва да се поеме, защото в БСП сме свикнали много често да поемаме прекалено много отговорности за неща, които не са наш проблем. Казахте вече за тази дискусия, конференция. Извинявам се, разбрахте ли се в крайна сметка, що е то лявото днес? Лявото днес е и съвременните постулати на Маркс, който очевидно, че така е над така, над разделението обикновеното ляво-дясно. Тъй като очевидно, че Маркс вече придобива още по-голямо съвременно звучение. Без значение дали управлява лява или дясна партия. Очевидно, че съвременните предизвикателства пред модерните общества, пред модерните държави, проблемите, пред които сме изправени, те не са тези конвенционални проблеми от така близкото и по-далечното минало, предполагат и нов подход и нова роля на държавата. Това е заложено и в алтернативата и концепцията, която БСП започна да развива през тази година, като така наречения в кавички алтернативен бюджет е само първата стъпка. И това не е свързано единствено и само с проста промяна на един или друг данък.
а с философия за ново преразпределение на благата в държавата, с оглед един постулат, който битува от време оно, че никога не стигат ресурсите в една организация, в една държава и трябва да се търсят начини за решаване на проблемите. Очевидно, че по-справедливо и по-ефективно преразпределение е необходимо в този момент, защото сляпото разчитане на европейски фондове или на приходи от емигрантите, които идват към техните роднини, не могат да бъдат единственото и само парични потоци, които влизат в България, тъй като имаме нужда от по-стабилна и по-предвидима икономика с по-така, бих казал, отчетливо присъствие на европейски и световен глобален пазар. Но това се изисква и стратегическо мислене и консенсус между различните политически сили. Сега, като споменахте за ресурсите, пак няма как да не ви върна към тази пуста приватизация. Проигра ли през нея държавата ресурсите? Очевидно, че това, което се случи като приватизация в края на 20 век и началото, не беше най-справедливото и най-ефективното. Тъй като много от тези активи вече ги няма. Създадаха се структурни безработици, което наложи преквалификация на населението, което всеки сам се управяше. Това разби много човешки съдби. Не направи държавата по-богата, не разви кой знае какъв огромен и голям капитал. Виждаме, че България за 28 години загуби първо водещата си позиция в първите 30 държави по развитие, както бяхме оценени. Второ, загуби една солидна основа, която 90-те години по начина, по който прехода беше направен и за който и БСП носи отговорност, казвам го отчетливо, изгуби един голям човешки ресурс от експерти, от специалисти, които държавата ги е готвила и които можеха да бъдат използвани в този транзит, в този преход. Ако си отидат с оглед и приемственост. Ако си отидат и политиците на прехода, тогава какво ще стане, както призоваха ваши колеги? Аз съм привърженик на еволюционния подход. Еволюционният подход е свързан с приемственост и точно това е в основата и на моята политика в градската организация. Приемственост между поколенията, защото има в София и специално в Софийската организация на БСП плеяда от така хора, държавни мъже, хора, които са градили България, хора участвали в един съзидателен период в изграждането на България, постигането на реални икономически резултати, без значение каква е била системата, с много познания. Казвате ли, че имате заместници? И тези хора се стремим да ги използваме с оглед използване на техните знания и капацитет и най-вече от младото поколение, за да може да знае какво е било, за да може да знае и на къде да води и партията, и в последствие и държавата, и съответно и общината. Казвате ли, че имате заместници? Хайде сега да видим какво става в общината и защо не ви харесва бюджета за следващата година. Вижте, няма как да ни харесва бюджет, в който за поредна година единственото, с което може да се похвалим, е напредъка по изграждане на третия метро диаметър и то с парите на Европейския съюз, за което благодарим на Европа, което е израз на европейската солидарност. Оттам нататък за поредна година имаме приоритети като транспорт и образование, които са неизменно, ако се върнем назад, последните 10 години. Този бюджет, да, но 10 години да се хвалиш, че имаш над 1 милиард бюджет и 10 години гражданите да се оплакват от липсата на добра транспортно-комуникационна схема, от възможността бързо, удобно и приятно всеки един от нас като пътник да се придвижи от една точка до друга точка. Особено големия проблем с крайградските райони, където ти трябва час и половина-два, за да стигнеш до централната част. И с нашата роля в случая, само отваряме една скоба, е, че преди един месец извоювахме една победа за част от жителите на северната част на София, за няколко села, тъй като автобусите ще могат да стигат директно до метро, което ще скъси доста времетраянето за пътуване. Няма как да се отрече, че има и нови трамвай, нови автобуси, комфортни условия вътре. Разбира се, този бюджет няма да реши един проблем или да започне отчетливо да решава един проблем, свързан с замърсяването на въздуха. Тъй като София и управниците в София виновно, след като от 2011 имаме стратегия за справяне с мръсния въздух, се оказа 2017 и то пак ние социалистите сме виновни, че показахме на обществото, че въздухът е по-мръсен. И започнахме да правим нова стратегия.
Чувам, че за тази година, сумарно така от бюджета избрано, сме изчислили, че ще, над 400 милиона ще инвестираме, за, свързани с справяне с атмосферния въздух, замърсяването. Но само да кажа, че това над 300 милиона са парите за метрото. Да, те имат отношение към по-екологичен транспорт. Но има три неща и ги повтарям за пореден път, който виждам, че за съжаление управляващи не си взимат бележка. Това са вашите мерки, които трябва на първо, да се вземат. На първо място, когато виждаме, че средата в къщи, в която живеем, елементарно, то е елементарна релация, е замърсена, обикновено чистим по-често. Мием по-често, бършим от прах по-често. Ами улиците на София се мият 3 до 4 пъти в годината и то само из основните артерии, то повече централните части. Има райони, в които водоноска не е минавала през годината. Случва се. Това е първото. Има много улици. Да, миеме ежемесечно всички улици и всички булеварди. Второто, управляващите, като че ли го осъзнаха, макар и да упорстваха няколко години, да започнем да се отказваме от дизела. Да започнем да се отказваме от онези енергоносители в обществения транспорт, които допринасят за замърсяването без значение какви стандарти имат. И трето, имате ли трето? Като минаваме към газ, метан и електробуси. И третото, разбира се, е свързано с това, с което вчера имаше справедлив протест. Тоест, много домакинства, живеещи в къщи или в така наречените гета, с малцинства, използват каквото им падне за отопление през студения период, през зимата. Тоест, по-голям контрол, ако трябва и финансово насърчаване на най-така бедните домакинства, които нямат пари да си купат по-екологични енергоносители, с които да се отопляват, това означава, че общината има екологична политика и дотира. Дали, ако дигнем зоната 4 пъти, нали, като цена и забраним да се влиза и да се паркира, ще можем да стимулираме пешеходния и велосипедния транспорт? Очевидно не. Защото тази зона, която е забранено да минават автомобили или да паркират, т.е. като превенция или е по-висока цената, за да не могат хората си го позволят, ще бъде чиста за известно време. Но повярвайте ми, останалите зони наоколо ще се наситят с автомобили, нормално, защото този трафик трябва да отиде някъде и там ще се покачи замърсяването. Т.е. ние имаме нужда от буферни паркинги, които трябва да изградим. Не ги виждаме добре, в бюджета. Това са вашите решения, трябва да освободим центъра от автомобили, да направим пешеходния и велосипедния транспорт приоритет. В централната част, навсякъде, не само на булевард Витушка. Един кратък отговор. Вие виждате ли се в битката за кметския стол? Съвсем скоро предстои. Имахме разговор по този въпрос тази година и с градската партийна организация. Това, което се очерта, е, че започваме с поручвания на и фокус групи, свързани с кандидатурата. Виждаме, че имаме нужда от фигура тип Румен Радев, която да ни отвори така, както Румен Радев направи. Тоест, вие не се виждате или се виждате? Оценили сме, че по-ефективната и по-печеливща кандидатура е тази. А не партийната. Виждате ли си или не се виждате вие? Очевидно, че като партийна кандидатура не се виждам. Добре, много ви благодаря. Хубави празници. И на вас хубави празници, на вас и на вашите зрители. И нека през тези празници да си дадем една равносметка за това, за времето, в което живеем, и да си пожелаем през следващата година да сме здрави, да сме успешни, да имаме късмет и България да тръгне към по-добро, въпреки вътрешно-политическите противопоставения, които, разбира се, искам да кажа, че БСП ги прави с цел добро, а не просто да саботира управляващите, както те си мислят често. Калоян Паргов, гост на Европа сутрин, след малко продължаваме.